Здравейте, втора част. Сега всички се събираме, чакайте малко хора. Добре, само да къде са другите. Нашата компания. Тъм. Добре, чакайте се. Втора част. Так ще кажа 3 от втората част. Мил. Скъпа, защо си така? Кой чука на вратата? Чакай сега да видам кой чука. Айде ела, скъпи. Добре, айде ела. Добре, мила. Видяти. Кой ни чука? Скъпи, мама и тати ще спят у нас. О, не! Айде, мама, време е за сън. Лягайте всички. Бързо. Ако съм видяла някой да отива на дискотека, ще го нашляпам. Докато аз съм в тая къща, ще трябва да ме слушате. Иначе ще има бой. Бой. Сега отивайте да си лягате. Сега, мили, тогава, като мама и тати са тук, как тогава ще... Виж сега, мили, като мама и тати са тук, тогава, как ще такова, как ще ходим на дискотеки. Ще ходим с приятели на барче. Но пък те ще стоят май до утре. Не до други ден. До други ден, другите ще стоят. И как ще ходим? Ще трябва да избягаме, докато са на работа. Като се върнем, ще кажем, че сме били до библиотеката. Да вземем някоя книга. Ама и след партито ще отидем набързо до библиотеката да вземем една книга. По-скоро това. Аз за теб, една за мен, защото мама е като учителка. Така че, да. По-добре. Добре, мила. Айде. Чакайте втора част. Чао!